В емисията ще видите. Над 160 000 души у нас нямат дори начално образование. От Института за пътна безопасност не одобряват новия закон за движение по пътищата. Шведската академия няма да връчи Нобелова награда за литература тази година. Добър вечер на 5 май. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Телевизия канал 0 се включи в кампанията в подкрепа на хората с увреждания «Системата ни убива». Днес отбелязваме Европейския ден за независим живот на хората с увреждания и екипът на ЕРЕН носи черните тениски с бели надписи, които са символ на протеста на хората с увреждания. Ние се присъединяваме към исканията им за реална отговорност и ангажимент на държавата и институциите към децата и хората с специални нужди у нас. В България днес живеят към 160 000 души под 35 годишна възраст, които нямат практически начално образование. Тези неквалифицирани хора трудно ще могат да си намерят работни места в една бързо развиваща се икономика през 21 век. Това сочи най-новото изследване PISA на Световната банка. Световната банка отбелязва тревожно и още факти. България е на първо място в Европа по дял на функционално неграмотните средношколци. В изследването, наречено PISA, 4 от всеки 10 български ученици на 15 годишна възраст са показали изключително ниски резултати в ключови области, като четене и елементарни аритметични операции. Този резултат означава, че завършващите гимназиално образование в България на практика са учили 5 години по-малко от своите връстници в други страни, сочени като примери за качество на средното образование. Изследваните от PISA български поколения след няколко години ще бъдат българският потенциал на трудовите ни ресурси, заети в обществото и националното ни стопанство и икономика. Отново пожар в бързия влак София-Бургас. Локомотивът се запалил миналата нощ на гарата в квартал Долно Езерово. Няма пострадали хора. От полицията съобщиха, че по време на пожара са били евакуирани 50 души, пътували в композицията, както и локомотивната бригада. В изваждането им се включил и машинистът. Всички те са били откарани с организиран транспорт с автобуси и таксита до Бургас. Екипи с две противопожарни коли са потушили пламъците. Имало е прекъсване и на електроподаването в района. Институтът за пътна безопасност организира среща във връзка с рискове за сигурността, които крият проектите на новият закон за движение по пътищата за пътните превозни средства и закона за водачи на моторни превозни средства. Трите законопроекта бяха публикувани за обществено обсъждане, а предложения по тях се приемаха до 4 май. От института смята, че това е твърде кратък срок, за да могат гражданите да реагират на обсъждането. С кардиналните промени в трите закона, държавата иска да направи опит за намаляване броя на жертвите и произшествията по пътищата. За целта сегашният закон е разделен на три – закон за движение по пътищата, закон за водачите на моторни превозни средства и закон за пътните превозни средства. През миналата година санкциите по пътищата са увеличени двойно, но ефект няма. Очевидно, те не вършат работа, заяви вътрешният министър Валентин Радев, който призова неправителствените организации да предложат нов модел. Според Института за пътна безопасност обаче, предложенията на организациите изобщо не се вземат предвид. Едно от нещата, които искаме, и то е основното, е да се създаде един орган, който да ръководи цялата система за пътна безопасност. Защото сега в момента 11 институции си разделят отговорности по пътната безопасност. И то става безотговорност. И в момента този закон, дето излезе новия закон за движение по пътищата, доказва, че наистина има нужда от такъв орган. Защото, ето, събрали са една комисия. Закон се разделя на три части, което от една страна е добре, но от друга страна няма смисъл в него по начина, по който е написан закона. И няма да доведе до някакви
последствия, които да намалят инцидентите по пътищата. От Института за пътна безопасност смятат, че кърпенето на стари пътища и стари закони не води до нищо добро и ефективно. Те обявиха, че това е същият стар закон, но разделен на три. Според тях в новите проектозакони всъщност няма нов модел за обучение, липсва административно-наказателна реформа и други. Самите закони, вече три закона, сами по себе си няма да свършат кой знае каква работа, защото те в стария закон повечето от нещата съществуваха, но сега просто се разделят на три. И това е. Управляващите не се съгласиха с част от констатациите. Комисар Бойко Рановски от МВР посочи, че в законопроектите има нови неща, но важното е те да станат приложими и ефективни. Според специалисти от бранша и неправителствени организации, спорните моменти около новите три проектозакона са няколко. Единият е свързан с обучението на бъдещите шофьори. Представителите на школите за обучение настояват за въвеждане на фазово обучение. Това означава не фиксирани часове за кормуване, а толкова колкото е необходимо на човек да придобие нужните умения. Друг спорен момент е, че при принудително преместване на кола с участието на полицай, ако тя бъде повредена, МВР не носи отговорност за щетата. В законопроектите никой не носи отговорност за лошите пътища, които често са причина за катастрофите у нас. Каската и светлоотразителната жилетка стават задължителни за велосипедистите. Срещу това категорично се обявиха от Велоеволюция. Оттам посочиха, че това ще бъде проблем и за велосипедите под наем в големите градове. В Бургас вече се дават колела под наем и предстои да бъде пусната услугата в София, Варна и Добрич. Според промените, коланът става задължителен за междуградските автобуси, които пътуват на повече от 30 км. Огромен процент от автобусите обаче изобщо нямат колани за пътниците. За нови камери по пътищата ще бъдат отделени 60 милиона лева. Според авторите най-важни са промените, свързани с дейността на автосервизите, за които пък се въвежда регистрационен режим. Нови изисквания има и за продажбата на авточасти втора употреба. Според новите предложения, всички стикери от предното стъкло на колата се махат и се заместват от електронен стикер с чип. На него трябва да има пълна информация за превозното средство. Кога е направен последния преглед, платена ли е за страховка, гражданска отговорност, годишния данък и други. Ако се приеме текст в закона, полицаите ще санкционират и за неспазване на дистанция. За всичко това обаче пътната полиция ще иска снабдяване с технически средства, за които никой за сега не казва откъде ще се намерят пари. Демонтират предпазната мрежа за птици по автомагистрала Тракия в участъка край Сливен и Ямбол. Причината – съоръжението е амортизирано и вече не изпълнява предназначението си. Предпазната ограда за птици флот 3 на магистрала Тракия е изградена от гръцка компания преди 6 години. Предпазната ограда за птици флот 3 на магистрала Тракия бе изградена от гръцка компания преди 6 години, а предназначението й бе да пази прелетните птици. Демонтирането на 3-метровото съоръжение се прави след изтичане на гаранцията му. От пътната агенция съобщиха, че изпълнителят на участъка ще подмени мрежата с нова. За сега обаче не е посочен срок кога ще стане това. От АПИ съобщиха още, че мрежата е била обект на много кражби. 10 000 магазина в цяла Европа бяха закрити при най-голямата до момента операция на европейските правоохранителни органи срещу разпространението на фалшиви лекарства, мобилни телефони, бижута, часовници, дрехи, козметика и пиратско съдържание, съобщиха от пресцентъра на МВР. Иззети са над 20 000 артикула, а повече от 1000 акаунта са били изтрити от различни платформи в Белгия, България, Кипър, Гърция, Ирландия, Италия, Португалия, Испания и Обединеното кралство. В резултат на операцията, наречена Афродита, са започнати предварителни производства спрямо над 250 души. На българска територия са образувани 5 преписки и част от материалите вече са в прокуратурата. Действия по съвместните разследвания са осъществени от служители на ГД Национална полиция, експерти отдел Икономическа полиция, сектор Компютърни престъпления. Те са извършили мониторинг на социалните мрежи, осъществен е контакт с притежателите на защитени търговски марки, чиито права са били нарушени.
Шведската академия няма да връчи Нобелова награда за литература през 2018 година, обявиха членовете и днес. Вместо това през 2019 година ще бъдат присъдени две награди. Решението бе взето след дълго заседание. Причината е секс-скандалът, който предизвика 8 оставки сред иначе пожизнените му членове. В центъра на скандала е Жан-Клод Арно, виден фотограф и съпруг на член на академията Катарина Фростенсон. От ноември миналата година над 18 жени са обвинили Жан-Клод Арно в посегателства, извършени в голямата си част на събития и в помещения, собственост на Шведската академия. Последното обвинение е, че Арно е опипал дори шведската принцеса на събитие през 2006 година. Скандалът е огромно петно и върху монархията, която е патрон на Нобеловите награди. Арно и Фростенсон са влиятелни фигури в шведския литературен свят и държат популярен писателски клуб, субсидиран от академията. Ситуацията е необичайна, защото членовете на академията са пожизнени и няма процедури за тяхното напускане. В едновековната си история Нобеловата награда не е била връчвана само 7 години – през двете световни войни и през 1935 година, когато не е бил намерен достоен кандидат за нея. Наградите в различните категории обаче се решават от различни шведски организации, така че вероятно другите Нобелови призове за 2018 година ще бъдат дадени. Стартира международната регата Порт Бургас, Бургаска ветроходна седмица. Днес бе втори етап на гонките, а награждаването и официалното закриване на престижното състезание е утре. Може да наблюдавате атрактивните гонки от крайбрежната алея в морската градина, както и от моста. В регатата участват състезатели от България, Финландия, Румъния, Турция, Украина, Русия и Германия. Регатата има международен статут. Тя е единствената в България, която се провежда и е регистрирана като официално събитие от календара на Международната ветроходна асоциация. Провежда се ежегодно тази проява. Като тази година имаме 171 регистрирани състезатели от 6 държави. Всички имаме високи амбиции да спечелим, не само в нашата регата. Нашата цел е да най-вече да развиваме детското ветроходство. В момента от нашия отбор състезателите, които се оформят като лидери в класирането, са Любен Теникиджиев в клас лазер стандарт, който е олимпийски. От по-малките ни представители в клас Лазер 4.7 е Климент Ръстов и Димитър Шангов. Те в момента са на първа и втора позиция в борба за първото място, ще бъдат най-вероятно. При по-малките е малкият брат на Димитър Мариан Шангов. А при по-големите Михаил Копанов, който се създава в клас Фин. Имаме Станислава Тодорова, която е също в клас Лазер. Тя е доста упорита, работи много здраво. В момента ще изложа за класирането, но мисля, че е в челната тройка. Как се представи ти? Според мен съм се представил добре. В златна група съм 10. Сега какво очакваш от днешното състезание? Трудно ли ще бъде? Според мен ще бъде трудно, защото най-добрите участници са в златна група. Кои са ти най-големите конкуренти? Най-големите ми конкуренти са турчетата, които са много на брой, са джуниор. Кажи, кое ти доставя най-много удоволствие? Мен ми доставя най-голямо удоволствие от свободата, която имаш, защото ти вътре сам и си свободен, правиш каквото искаш. А не е ли страшно понякога? Аз не съм изпитвала страх, но има хора, които са изпитвали. А попадал ли си в трудни ситуации? Да, попадал съм. Гонките, които минаха, за мен бяха изключително добри. Не съм очаквал такива резултати. И се надявам за напред в сезона, все така да продължавам. Днес какво очакваш? Очаквам. Къде се целиш? Цели се пак в първото място. Очакваме малко по-свеж вятър от вчера. И същи позиции на гонките. Кажи ни за своите постижения. В сравнение с предни години, годината този сезон не е толкова благодатен, но се надявам сега като приключа училище да мога да отделя повече време на тренировките. Целта ми е не олимпийска титла за сега, ами квалификация за самата олимпиада, защото това е изключително трудно за България. И целта ми тази година е едно добро представяне на световни и европейски първенства. Ветроходците мерят сили в класовете оптимист, лазер, лазер стандарт, лазер радиал
и Фин. Най-много са в клас Оптимист, 100 участници. В клас Лазер участват 50, а в клас 470 – 15 състезатели. В клас 420 – 8 и в клас Фин – 15 състезатели. Ами трябва да си оправим платната, да са добре направени, лодката ни да е изрядна, болните да са надути при случай, ако се обърнем, да може да се оправи лодката. А не е ли страшно, като се обърнете? Как реагирате? Ами не е страшно, просто трябва да обърнем, да започнем да вадим вода. И да не изпадате? В шок. И защо си го избрала този спорт, труден? Ми тренирам вече това ми е 7 или 8 година и защото ми харесва. Организатор на регатата е Яхт клуб Порт Бургас. Всички участници заявиха, че са изключително впечатлени от нивото на организацията на това международно спортно събитие. Красивите гонки могат да се наблюдават от крайбрежната алея в морската градина, както и от моста. От древни времена опознаването на силата и посоката на ветровете е било от решаващо значение за мореплаването. На морските народи и на дръзкото моряшко съсловие човечеството дължи много от своите открития и реални богатства, но също някои от най-забележителните си митове и приключенски разкази. В древните разкази ветровете са уподобявани на божества и хора, надарявани с характер непредвидимост и склонност към изненади. Умението да се ползва по пътната сила на ветровете е било високо ценено изкуство, особено когато става дума за западното Черноморско крайбрежие, спечелило славата си на един от трудните за корабоплаване райони. Много от нашите крайморски градове още преди векове разработват своята роза на ветровете, която откроява и свързва в алегорично изображение основните въздушни движения в района. Съцветието от ветрове във всяка една роза показва колко силно крайбрежието на Созопол, Несебър, Поморие или Ахтопол се влияе не само от глобални географски ориентири, но и от взаимодействието с най-близките планини и долини. Опознаването и включването на ветровете в измеренията на местната морска култура личи най-добре в формираните им названия. Сред издирените 14 вида местни ветрове, които учени от БАН са записали от стари созополски моряци и рибари, виждаме названия от латински, италиански, венециански, генуески, левантински, източно-средиземноморски и гръцки произход. Американската космическа агенция НАСА изстрелва днес първата си сонда-робот, която ще изследва недрата на Марс. Космическият апарат е оборудван с сейзмограф, който да засича и най-леките Марс сътресения. Въз основа на измерванията, учените се надяват да установят плътността, състава и дълбочината на пластовете на Марс. Ние смятаме, че тектоничните плочи на Марс са активни, колкото на Земята, но в момента наистина не знаем. Така че, като видим сейзмологичните измервания, това ще е изключително важна информация, отбеляза професор Том Пайк от Imperial College Лондон. Учените смятат, че някога ядрото на Марс е било течно, както и земното, и то осигурява магнитното поле на планетата. Сондата трябва да установи дали това все още е така, като използва радиооборудване, за да наблюдава оста на въртене на планетата. Ако вземете едно сварено и едно сурово яйце и ги завъртите, те се клатят с различна скорост заради разпределянето на течността отвътре. Така че след като следим сондата внимателно, ще успеем да разберем как точно се поклаща Марс – като сварено или като сурово яйце. Това ще даде информация за ядрото му. Сондата InSight трябва да достигне до червената планета след 6 месеца, а мисията и по изследване на дълбините на Марс ще продължи около 2 години. Православните християни отбелязват на 5 май паметта на света мъченица Ирина. Честит имен ден на всички, които празнуват днес. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.